дълго време съм на този свят. Казвам се Джак Скреш. Обичам да бъда сам. Пази се! Без правила и отговорности. Великолепно е! Здравей, Скреш. Мина време. От виелицата през 68-ма. На Великден беше. Мислих, че си ми простил вече. Не, но тук става дума за друго. Хайде! Ей го на! Джак Скреш! Дядо Коледа? Дано йети да са били нежни. Да, обичам да ме разнасят в чувал през магически портал. О, чудно! Беше моя идея. Вау! Четворката се е събрала. Дядо Коледа, феята на зъбките, Сънчо и великденското кенгуру. Моля? Аз съм заек. Нашата работа е да пазим децата по света. До днес не сме били под такава заплаха. Какъв умилителен сън. Кое е по-силно? Страха. Ти си ни нужен. Защо аз? Ти носиш много специална сила. Без теб ще е невъзможно. Бързо! Сънчо! Сънчо! Събуди се! Страха не би стопил, Джак. Не ме е страх от теб. Ние сме заедно. Да поема тези от дясно, а ти тези от ляво? Полет и без капка жалост! Хайде! Тръгваме! Нима съм от непослушните? И още питаш?